един шамар няма да станеш, бе, палачо. Сваля веща, ти се къпиш с майка си и казваш, бах. А всъщност отиваш, баща ти казва, изми, че ти бия два шамара, пянката ти вика. Ти отиваш и ви викаш, чай да хапна малко плодове, почваш да миеш ягодата и след това отиваш да викаш, момчета, бах. А всъщност си измил майка си на мивката. Рект! Венци, аре свършва по-бързо, е синдром. Айде, 26 минута ли? брат, Аз трябва да За цъкам какво после. чакаме? Вайте на наши рандоми. И вайхме зак дибес, ама. той се преуспява. Чакай, момче, аз теб много искам да се видя. Както се биха на тъпия сам, вика, момче, аз теб много искам да се видя. Вайте ли си всички рандоми? Вайте ли някакви рандоми? Ох. Ми само тон гриф е опито. Майка ти я гриф, му казах. Какво грифаш ти? Айде някой да те изгрифа да ще остана, това някак да стане. Майка ти има гриф всеки ден. Каналната или отпреде? Аре, веднага купувайте ура от паса, веднага бързо купувайте ми ура от паса. Моля ви Купи се. си го само, да си богат. Да, ама не ми издават влизали. Еми, последните Пръв 50 стане пъти много са да. тъпо вика вие сте последните, бедни, да, ама вече не. Ще си поеш, ти си купуваш шоколаден, тук компютър не работи, тапако. Ама имам по-важни работи, къде спендвам парите сега, бе. Да, и за презервативи не си купуваш. Да, пари. Аз се бъл без кондом, не ми трябват Но- презервативи. Много ясно, ама това трябва да се води край срещу човечеството, брат. Ми е много ясно, това е супер за мен. Представи да излезе втори като него, брат. Много ясно, че е край срещу човечеството. Вторите, не, крайм срещу тебе, втори такъв като мен да те болива, ти сигурно ще тегли куршума всеки момент. Представяш Ела си, папака, един не стига, трябва да има двама. Аз дам, че детето ми, ако имам Ако вземеш близнаци, тогава трябва да четкаме целият свят, брат. Пак ще изгуби слуха. И пак ще изгуби цялата памет. Праскат за Fucking retard, man. Давай, рект! Нямам търпение, Станка да стане на 30 години и моят 15 годишен син да го праска така здраво зад врата, майне, че не ми Айде, дава да стане. айде, говори си. Това е дуел, който вече си загубил. Просто признай твоята загуба. Крипър да боюто, бе. Айде, рек. О, брат, кой чакаме, Лари, кикни ня... Инвайтите ти на едно. О, не бе. Звънете на екзампа, звънете на Степчо. годишен син ще те бие. О, мютна ли моя, Венци? Хома! Майка ти я Не мютна. ти, бе, сина ти. Майка ти я мютна. Венци Джуниор. Брат, това Кой е... ти го лепи Венци, в лицето? Венци, млъкни ме, копеле топо. Венци... Майка ти е тъпа, е. Баща ти е Там, тъп, че... там та картинка купи се и ти я дава от паса, бе. Ала, Купих си я. Венци, стан далечно забравеният ти братовчет ли, защото доста си приличате. Двамата ще умрете девствени, двамата сте горе-долу еднакво ретарднати и... Ти малко И повече. накрая и двамата ще го дадем на майка ти и ще я зарадваме, човек. Рек. Един отзад, един отпред и тя ще се радва като малко детенци с голяма шкембенци. Венци. Венци, представи да мислиш за деца, прекаляваш. Накрая наистина ще осъда глупак. Аре, ще имаш трета сестричка. Абе, Венци, да те питам... Има още една, за шефът която не знаеш, ама какво да Абе, направим. Венци, шефът ти къде ти плаща 620 лева заплата, има ли си дете? Абе, Венци, Хома като се, но... абе, та пак питам те за трети път. Как го пита, като пълен педераст. Шефът ти има ли си дете, глупако? Сигурно има, да я знам. Какво да я знам, заглеждаш го, нали? Заглеждам майка ти. I'm about to clap. О, ма се ядосваш, значи истина. Какво си викаш, I'm about to clap that little chicks? Гледа, пада му слюнката на уши, че ти намалят заплатата всеки ден. Само такъв гледа дъщерята на шефа и... О, тя е на 4 години. Вика, има да ме «Уоо». учиш. Я чакай, Само- ама, чакай. Не, имаме това е пара! Как знае, какво ще се случи? Чай са! Много истини ли казах, че имаме отпъш? Нито Хора, една, искам да просто спа си 6 засаден часа, на бе. скок. Няма да играя до 1 часа днеска, пускайте бързо, искам да спа 6 часа, бе, дейва, ма. Ми, Венци, левка и влиза от другия акаунт, бе. Ще вляза в майка ти. Ууу! Да влезеш Да кажеш, Давай, в майка ти с другия И кули, ще да е много ректа. и ще излезеш от сънищата, Венци.
Ама няма да издадеш от изтребител ракетата и самолета. И кога ще го дам на майка ти в козет. Една пара. Абе, в Венецуела. Да пръсна на майка ти дисплея панела. Как се зъби? Абе, Венци, защо имаш кастичка? За да й давам всеки ден по 5 стотинки, както давам на сестра ти. Какво викаш, през зъбите си шмукваш по 5 стотинки? Абе, Венци, да звънне да се с Магдалена, бе. Венци! Кома Катяно? Сълза ли по Кациано? Какво е Кациано му е тапак? Венци, Едно да дет звънне ли? кръцка Да звън... и много Кръцка. пръцка. На майка ти устата! Еми така! Да, в на Още баща не ти чакам войната. това. Да, които ги дам на майка ти устата! Рек, рек! Не. Айде. Не! Тихо, Венци, ти гръмна Кондата е бе. На бялото море. И на къци голямото шкембе. На Дед майка ти подскача на това поле. Върху на майка ти огромното гумце. Значи се Венци, къпиш в война. крава в на Чудес. майка ти да го натресе. Чудесно е на майка ти смъртта, защото декапитейтнах. Слипнах и тролта. С леко е Дженсен. Ехе. Авера, брат за брата. А Вера на майка ти ли шпера. Венци, живееш с вашата истина 27, мокни и стени като... Ей, какъв е проблем? Рек. Той ти живееш при сестра си и майка си и те те гледат, ама... Не живее с сестра ми. Аха, Тя живее с баща ми. айде! Ми да. Венци, трябва да си знаеш фактите преди да говориш. Виж са, аз примерно знам, че ти си провал и си завършил Даскал с 3,40 и работиш с 620 лева. На мен. Не, не съм завършил с 3,40. Извинявай, 3,39. My bad. Ще знам Да. следващия път. Това е вината, че го дадах на майка ти в устата. В общи има това бе, та факт. Съм подаръчно и също. Венци, престани с твоите мечти като настан. Знам, че Мечти вашите ли? майки са fucking Той газът ти демони. воня. Гърмо ми гонява, бе, Венци. Ти се беше насрал, като бегаш и от мен. Някакво мале Да бе, насрал съм. Той майка ти Помня. насра, като ме видя. Що те е една свиня. Защото си супер грозен, нали? Видяте колко си грозен. Бате, дай му на къпето. Добре, че сте го Не, кръпвиш, нали? Видя Много колко съм Магдалена. хубав и Точно направо... хубав момент, накъдна, за че. червен от студ, такъв плаче, целият порязан. Такъв, Да. харесва мъже с брада, ще такъв съм обръснал, се порязал. Тече му кръв от 10 места, умира от Порязал кръв. съм майка ти в цикъл, човек. Венци, порязах на майка ти гърлото, слипнах и тролта отново. Шле! Че ти имаш ли с кое, момче с малко Имам, да. пишле? Аз не съм Рект. те Венци, съм пшенци. Рект. Я чакай да го намаля. Не, Венци, стига, не дай да бъдеш Няма по-голямата стига е грешка. с перлата Венци, пристига. На майка ти остата, нали? Не, в на майка ти войната, които ги ядеш всеки ден. Еми, Венци, защо ти харесва лайна? Само за лайна говориш. Ти да не си Ще вълчо. играем ли, бе? Еми, Няма га ли лъчо, е. Ами, това е бащата на Венци, ако не знаеш. Ще играем ли първа смяна съм утре, брат? Да, и... Той да, Нено, да. брат, Нено го киква. Еми, инвайтнете хора, инвайтнете. Ари, Нено, брат, киква найде. Ама по-добре, не искам се едно брат. А така, бъди реал. Аре, раниш. Марти, Ма Триофлекс е скучно, бе, брат. и аз съм на това Кой играем мнение. Триофлекс? Има Ти сама играеш газешки дома. самакът. Не, а ме ми се играе. Ми ти си вирчин, ти си свикнал да играеш без приятели. Самоубийца, педерат. Стан няма приятели, трала, Това не го няма няма пречи, приятели. бе. То не През му ново пречи. рождения ден, през ново рождения ден, България, трала, Е, Геци, последно го празнах с майка ти. Трала. В сънищата си. Предполагам, че от задвратниците си получил доста халюцинации. Fucking hell, man. Джастин. Празнувам го с майка ти и сестра е. Стань ти скажеш, Джастин.